И така, здравейте, подписчици в V-Box, съм Фризон Беги. Днес ще подсикаме Майнкрафт в един сервер. Той ще направя първо. Ще му покажа ларповете и тези работи. Ето, това е спаунът като цяло. Тук ме спаунва. Ето, тези ще ви прочета аз и ще видите за какво става. Ако искате ранг Warp SMS, Danger PvP, Kit Start Warp SMS, Kit PvP. Това е нов. Vote for Epic Rewards. Good luck. Това е джампа. Зарежете, не мога да джампа. Това тук какво трябва да е? Това е яко направено. Само... Сериозен ли си, бе? Ще садна. Warp. Виждате тук тези работи. Danger PvP. Warp. Има си Warp Drop Party, Enchant, End, XP, Force, Info, Jump, Mining, Nether, PvP, Rules, Shop, SMS, Snag и Trade. Warp Info. Я видим. Това е човек, който е нормален. О, много тъмно тук. Fiction Info. Fiction Info, това е фактион, който можете да си направите и да се биете. Как да си направим Fiction? Тук е в Create, тези ще си ви прочетете вие. Това почти всеки трябва да го знае. Action. Как да пуснете Item Action, бройка, цена, как да надаваме на Action, бит, цена, как да откажем Action, Out, Cancel, ако не искате да виждате Out, Cancel. Тук полезно инфо, спамят ми на МСГ и СТП, игноре ник, как се печелят пари, Warp Shop, искам ранг кандидатура в форма трябва да го има, по-ще го пусна в това в описанието под линка. Тук след трябва някъде да пише след Bedrock е PvP. Това е Enchanted. Я да видим какво тук има. Repair Hunt V. Money. Като влезете в сервера ви спамва с 2000 монети. Това лава ли беше? Не. С нов текчър пак съм. Вчера играх с един друг. Ще направя един клип, в който ще с този текчър пак, после ще направя с другият ми текчър пак и сега ще ви покажа Warp SMS, Danger, Commands, Fly, Top, Kit, Fixal, EC, NVC, Near, Hell, Fit, за винаги, цена 12 лева, за покупка angel.rosenov 2, това е скайпа на админа. Ето го на Danger. Изчезнаха работите, на мен нямаше. Така. Донатор. За винаги. Kit, EC, Fix, Heal, Invoice, Fit. Ето Danger е по-силен от него. Hero. Китец, топ, хел, фит и на ВСИ. За винаги 2,40 цена. Покупка
Ингейм, няма вода. Айран брони, брат, ти отли си Айран брони. Я, той кой? Хелпер, Warrior. Ще сля. Значи, Динджар е най-голема ранг. Това е за серверът ревюто и показването на всички работи. То ми ги връща. Да, вие ще си видите тези сларпове, там дроп парти. Довиждане, защото ще рейджне и ще затворя цялата игра, ще преба клипа. Аре.